Здравейте, приятели, с увреден слух и говор! Днес ще ви говоря за вечната съдба на вярващия човек и на невярващия. Има ли живот след смъртта? Въпрос вълнуващ, важен и сочещ към вечността. Бог е създал човека за живот, а не за смърт. Но грехът на Адам внесе смъртта в света и човешката съдба се промени. Смъртта е физическа и духовна. Физическата смърт е спиране на живота в тялото. Духовната смърт не е спиране на живот, а наказание от Бог за греха. В старо време не е имало ясно знание какво се случва след смъртта, но Исус донесе цялото знание. Да, има живот след смъртта. Местата в другия живот са две. Едното място е на адрес пъкъла, а другото място е на адрес рай в небето. Пъкъла е място на наказания и вечна раздяла с Бог, а рая е място на блаженство заедно с Бог. За хората, които не вярват в Исус, е определено да се разделят с Бог и вечно да страдат в пъкъла. Кроткият Исус предупреди хората за тези страдания. На своите ученици каза: ако не беше така, ако нямаше пъкъл, аз щях да ви кажа. Не е правилно да се крие истината за пъкъла, да не би хората да се уплашат. Но по-добре е да се уплашат, за да вземат решение да се обърнат към Бог за прошка, а не да страдат вечно за греховете си. За пъкъла най-малко се говори. Или изобщо не се говори на богатите хора, да не би да се отчаят и да спрат да спонсорират храмовете. Но богатите, освен пари, имат и души за спасение. Затова е голяма отговорността да бъдат предупредени. Какво е в пъкъла? Евангелист Лука пише: умря бедния Лазар и ангелите го занесоха при Авраам. Умря и богатия човек и го занесоха в пъкъла. Богатия, като се мъчеше, поиска бедния Лазар да натопи пръста си в вода и да разхлади езика му. Но Авраам каза: спомни си, синко, че ти получи всичко и живееше богато на земята, а Лазар получи лошите неща
но във вечността Лазар се утешава, а ти се мъчиш. Библията предупреждава, че невярващите, убийците, блудниците, прелюбодейците, чародеите, идолопоклонниците и всички, които лъжат, няма да наследят небесните слави, защото тяхната вечна съдба е пъкъла. Разпространява се лъжата, че когато света свърши, всички ще бъдат спасени, защото Бог е добър. Тази лъжа е приятна за ухото. Да, Бог е добър и дарява вечен живот в небето, но не на всички, а само на хора, които искат прошка за греховете си и от сърце повярват в Исус Христос. Дори и половин непростен грях няма да влезе в небето, защото Бог, освен добър, е и свят. Повярвалите в Исус са спасени, защото са приели поканата за спасение чрез вяра, а не защото са много добри. Разберете, че няма небе за хора отхвърлили поканата. Евангелист Йоан предупреждава: който вярва в Сина на Бога Исус Христос, има вечен живот. Който не вярва, няма вечен живот. Разпространява се и друга лъжа, че на хората, които не са повярвали в Исус на тази земя, във вечността ще им се даде втора възможност в периода между смъртта и възкресението. Но Библията ни учи друго, че на хората е определено да умрат и после се очаква съд. Ясно е казано: смърт и после съд, а не смърт, втора възможност и после съд. Не се радвайте на тази заблуда. Ако сега отхвърлите поканата за спасение, след смъртта няма друга покана, а едно очакване за съд. Но за другите хора, които са приели поканата за спасение чрез вяра, направили са своята изповед пред Бог, поискали са прошка за греховете и са приели в сърцата си Исус за Господ и Спасител, е определено да живеят цялата вечност в рая заедно с Бог. Бог е създал човека, за да общува с него. Човека е трябвало да му служи в този свят, а на небето да се радва
непрестанно. Сега християнина общува с Бог чрез вяра, без да го вижда, но на небето ще го гледа в лицето. Тази бъдеща радост да гледаш лицето на Господа не може да се сравни с нищо тук на земята. Небето, където е престола на Бог, има 4 имена: рай, дом на Отца, небесна страна и град. Рай – това е градина. Апостол Павел казва, че познава човек, който е бил в рая и е видял, че е съвършено място. Исус говори на църквата, че който човек чрез вяра победи света, ще му даде да яде плод от дървото на живота, което е в Божия рай. Дома на Отца е горе, където има много места. Исус утешава своите ученици с думите: в дома на Отца ми има много места и аз, като отида и приготвя за вас места, пак ще дойда и ще ви взема. Небесна страна е тази, към която ние, християните, пътуваме. Град – това е града с вечните основи. Архитект и строител е Бог. За спасените хора небесното щастие ще бъде вечно. Всички ще живеят в любящо приятелство. На земята и най-скъпите на сърцата ни деца, бащи, майки, братя и сестри ни причиняват скръб и разочарование. Но в небето няма да има противоречие, съревнования за първото място, ревности, борби и съмнения. Всеки ще бъде с небесна личност и пълен с небесна мъдрост. Ще царуват правилни взаимоотношения и доброта. В славата на Отца и на Сина ще бъдем като Него, Господ Исус. Телата ни ще приличат на Неговото славно тяло, а Той ще ни води от една радост в друга радост, от една слава в друга слава. Вие, които любите живия Бог, бъдете силни в надеждата за възкресението на телата и живот в слава. А вие, които не вярвате, ви насърчавам да потърсите Исус, единствения път за небесните слави и блаженства. Амин.